That there is over there is 30 square meters. This is a staircase going to the yard and to the other part of the house. До футболната ми кариера винаги съм правил нещата с техника, а не с сила. Минах между двама-трима спарници и загубих топката. Но за каква тя се откори и се върна при мен. Изведнъж бях зад защитата им и сам срещу вратаря. Митроба и я излезе от голенията и аз си помислих, че най-лесното нещо ще бъде да го прехвърля.